защо реши да започнеш да снимаш? Ще си казах, маля, ще си го купя. В момента любимите ми продукти, на колко съм, ако трябва да бъда честна, приемаш ли PR пратки? Как обработвам така видеята си? Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео реших да направя Q&A и Get Ready With Me едновременно. Всъщност това видео трябваше да бъде заснето вчера, но Get Ready With Me обаче за никъде, докато отговарям на някои от вашите доста задавани въпроси. Това е кучето ми, игнорираме я. Но преди да преминем към самото видео, искам да покажа тази пратка, която получих от Margot Balance. Първо започваме с мини подаръчетата, които изобщо не очаквах. Ето тази супер сладка значка и пише HZ сладост. Това е супер сладък подарък. Според мен е супер сладко като послание. Следващото нещо, просто като го видях, аз наистина бях в шок. Вижте, ето този уникален ключодържател. На него пише сияеш отвътре и хора, има бляскави частици и е розов и е под формата отново на сърце. Обожавам, влюбена съм, нямам търпение да си го използвам, супер сладичък е. Това е един от най-новите продукти и е всъщност тяхната мини кутийка за бижута под формата на торта сърце. Просто искам да видите детайлите и естетиката. Абсолютно всичко е невероятно. Ме перлички, розови панделки, вижте колко са сладки и малки. Захарни пръчици, които отново са розови. Сметана, която е ръчно направена. Просто детайлите са невероятни. И естествено черешката на тортата. Просто влюбена съм. Ето така изглежда отвътре. Разделения за обеци, може и за пръстени. Тук също имаме няколко разделения. Тук мисля, че по-скоро е за колиета. Ето тук има като малко джобче. Това е страхотно като подарък или особено за рожден ден, за декорация. Имат и още един дизайн, мисля, и е супер сладък отново. Като тук ще оставя всичките им социални мрежи. Instagram профилът им, тук е TikTok профилът им, а ето тук сайтът, в който може да влезете и да поръчате това, което искате. Предлагат страхотни неща, картички за различни поводи, кутии за бижута, комплекти, значки, ключодържатели, всякакви различни идеи за подаръци, които са супер различни, нестандартни, готини, популярни. Разгледайте профилите, сайтът, наистина няма да останете разочаровани. Абсолютно всичко е буквално страхотно измислено, страхотни детайли. И сега да продължаваме към самото видео. И всъщност от таблетът ми ще отговарям на вашите въпроси. Там съм скриншотнала всичките ваши въпроси и да отговоря и на най-често задаваните въпроси, така че нека да започваме. Първо ще си вържа косата и нека изберем първия въпрос всъщност. Защо реши да започнеш да снимаш? Това е първият въпрос и всъщност съм получавала този въпрос толкова много пъти. Мисля да използвам този Rhode Peptide Glazing Fluid. По принцип аз от много малка много харесвах да се снимам, да снимам хората, да ме снимат мен, да си обработвам в кавички някакви малки клипчета. Може би като бях вече на 10-11, проявих ужасно огромен интерес. Винаги съм си мечтала да пробвам да снимам, да качвам, да създам някакво съдържание, което може би ще се хареса на много други хора. 2023 октомври-ноември месец се реших всъщност да качвам в TikTok. Не очаквах, че толкова добре ще се получи и да продължавам всеки ден да качвам. Това си е доста голямо усилие. Продължаваме нататък с този Milk Cream Bronzer. Това е кремообразния бронзър стик и ще използвам тази четка на Catrice. Следващият въпрос е какво мислиш за парфюма на Ариана Гранде, този розовият с поставката. Говори всъщност за ето този, тук ще оставя снимка, Cloud Pink на Ариана Гранде. Ако трябва да бъда честна, изобщо не очаквах чак толкова да ми харесва. Малко backstory. Още може би март месец с една моя приятелка, която доста рядко се виждаме, не живеем в еднакви градове, ми каза, че наскоро си е взела парфюма на Ариана Гранде и аз попитах кой, тя каза Cloud Pink и много й харесал. Аз не го бях помирисвала до сега, ми беше много интересно и като се видяхме ми даде да помириша, да се напръскам и толкова много ми хареса, че си казах, маля, ще си го купя за именият си ден. Може би към месец по-късно го получих като подарък. Наистина е много хубав като аромат. Сладникъв, плодов, приятен, издръжлив. Определено го препоръчвам. Следваща стъпка е руж. Milk Makeup също, за да си мачват в нюанс Rally. Ще използвам тази четка, за да блендна самият руж на Sephora Collection Multitasker. Следващият въпрос е всъщност харесва ли ти слънцезащитата на Коя? По принцип, първоначално бях много скептична, мале.
Всъщност това е много пигментирано, защото като човек с много чувствителна кожа много се представя да не омазни лицето ми, кожата ми, да не се бели, да не стане нещо просто. Всъщност, че доста ми хареса. Определено бих си я взела отново. Наистина ме изненада. Приемаш ли PR пратки? Да, приемам PR пратки, но много зависи от кого, от кой бранд, от кой малък бизнес. Разглеждам първо всички възможни социални мрежи, които съществуват на този бранд. И ако наистина ми хареса, наистина си кажа да, ще използвам тези продукти, да, ще си купя тези неща, тогава реално приемам, защото няма смисъл да ви рекламирам или показвам неща, които реално не бих си купила аз или не бих използвала. Да използвам този хайлайтер на Makeup Revolution в нюанс Dare to Devoke. Откъде намираш толкова време, финанси и толкова яки видеа? Послепис, много яки клипове, обожавам да ги гледам. Първо, благодаря и аз, наистина много се радвам, че това, което правя, наистина ти харесва и наистина харесва на толкова много хора и момичета. Ще използвам тази четка на Lums или Lums. Това с откъде намирам толкова време. Ако трябва да бъда честна, първоначално толкова ми беше трудно. Тогава качвах сигурно 2-3 видеа на ден и представете си, всеки ден ти ходиш на училище. Ходих и на допълнителни уроци по математика, понеже ми предстояха матури в 10-ти клас. С времето се научаваш да си приоритизираш нещата, да съчетавам абсолютно всичко, но след време просто като виждаш някакъв резултат от трудът си, наистина просто се мотивираш да продължаваш. И така всъщност започнах някакси да си изграждам рутина или пък по-скоро график. Промяна в плана ще използвам и този течен руш на Rare Beauty в нюанс Hope, понеже сложих твърде много хайлайт. Но като цяло просто трябва да се научиш да приоритизираш това, което искаш. Ти трябва доста мотивация, обаче след това дисциплина. Единствено бронзъра изобщо не си личи. Следващата стъпка ще бъде този setting spray. Другото нещо беше финанси. Кажа, че определено аз първоначално бях започнала с минимални продукти. Миналата година реално толкова много пазарувах, натрупаха неща, но да, получавала съм като подаръци, като пратки. Купували са ми ги, аз съм си ги купувала. Относно тези яки видеа, по принцип, наистина влагам много време и усилия, снимки, обработки, качвания и така нататък. Наистина много се радвам, че оценявате това, което правя и подкрепяте това, което правя, макар да не си показвам лицето. Това означава колко наистина харесвате това, което правя. Продължаваме нататък с лип комбото. Rode Peptide Lip Treatment в Sugar Cookie и това олио за устни на Clarins. Използвам това олио за устни. Следващият въпрос е в какъв университет ще учиш след като завършиш. По принцип все още не мога да ти кажа, защото и аз не знам. Обмислям няколко опции, честно казано, и не знам дали бих споделила. Така, продължаваме нататък с лосьон за тяло. Използвам този лосьон за тяло на Efterput. От колко годишна се гримираш? С кои продукти започна? Това е много интересен въпрос. Много обичам такива въпроси. Почнах да се гримирам към 14-15. Първият ми руш беше на Catrice. План беше 8-9-10 лева и аз толкова се зарадвах, че имам руш, първия ми грим продукт и така нататък. Ако броим по-скъп гланс, определено беше Maybelline New York Lifter Gloss и първият ми хайлайтер, този на Milk Makeup. Тогава го продаваха за 21 лева. Това е от 2023. Имаш ли скрит талант? Честно казано, не знам. Наистина не знам. Някои хора казват, мои приятели, че мога да готвя супер добре. Други казват, че ме бива много в снимане и обработка. Не всеки може да го прави. Не знам дали имам скрит талант, ако ме разбираш. Ще използвам и този спрей на Sol de Janeiro. Следващият въпрос е, може би, един от най-често задаваните: на колко съм? На колко съм? Защо не казвам годините си? Какво се случва? На 13 ли съм? На 10 ли съм? На 12 ли съм? На 16 ли съм? На 20 ли съм? На колко съм? Вече официално на 18. Въпреки че все още се чувствам като на 17, защо всъщност не казах още в началото годините си? Честно казано, просто не желах да споделям, защото не виждах много смисъл. Има ли смисъл онлайн, като само си показвам ръцете и ми се чува глас? Но да, и аз не мога да повярвам, честно казано. Много често задавам въпрос. Наскоро започнах да получавам този въпрос, но много често. Как обработвам така видеята си? В TikTok обработвам видеята си от TikTok, а тук за YouTube, понеже също няколко момичета ме питаха наскоро, обработвам чрез капка. За тъмнейлите обработвам с Фонто, Pixar, Lightroom, мисля, че беше. Някога използвам и Canva. Следващият супер задаван въпрос беше относно Sephora, как си поръчвам. Имаше до края на януари месец тази година опцията Call and Deliver, т.е. обади се по телефонът и си поръчай. И така звъниш по телефона, казваш: здравейте, искам да поръчам примерно олиото за устни на Fenty Skin, Glow Recipe тонера и така нататък. Казваш имена, данни и ти ги изпращат по спиди. За 1-2-3 дни вече пратката е при теб. Понеже спряха тази опция, вече няма как да поръчвам. До някъде
някаква степен доста се радвам, защото започнах да правя Project Pen, изхабявам доста от продуктите, които изобщо мислех, че ще изхвърля дори и няма да използвам. Това е като цяло. И последният така доста често отново задавам въпрос беше относно любими продукти, така че сега отново ще ви покажа. В момента любимите ми продукти спреят за тяло на Sol de Janeiro 68, който буквално получих малко преди седмица и половина за рождения си ден. Този лосьон за тяло на Ефтерпа. Цяло лято си го използвам и съм супер доволна. Любимото ми олио за устни на Clarins и това е в нюанс 04 питая. Още един любим продукт в момента е NL Beauty, техният балсам за устни с кокос. Буквално ми остава ето толкова. Strawberry Cheesecake Bad Body Glaze. Това е скраб за тяло на Care Bear Cosmetics. Bуквално съм влюбена в този продукт. Последният продукт просто в момента не е тук, но е всъщност този мини душ гел на Tree Salmon Brazilian Love, буквално дюп на Sol de Janeiro, този, който е жълтият. Това ми е сигурно трета-четвърта опаковка. Много харесвам този аромат и съм супер доволна. Ами това е. Тук ще оставя малко кадри за финалният резултат. Ще ми кажете какво мислите. Честно казано, очаквах бронзъра да се вижда много, защото казвам ви, не знам колко се видя на камера, но аз сложих супер много. Ами това е. Надявам се, че видеото ви е харесало. Може да ме последвате в TikTok, ако все още не сте. Ще оставя линк долу в описанието, също така, за да последвате мен и също така Марго от Balance и се абонирайте и това е. Чао!